хора, ето го и кукрито в завършен вид. Изковано от стомана 65G с твърдост 58-59 единици. Скос е с надлъжен финиш, ръчно положен до P400. За чирени съм ползвал микарта с 3 месингови нита FI4. Този път по желание на клиента направих и гравюра. Най-дебелата част на острието е горе-долу по средата, над 5 мм. Формата е конусовидна, тук към върха е към 4 мм, както и в края на дръжката. Доста съм доволен този път от резултата. Ако имате повече въпроси, пишете налично или долу в коментарите.